Здравейте и с бизнес календар. На международните валутни пазари търговията се движеше в границите 1.2460, 1.2520 долара за евро. На българския междубанков пазар котировките на долара бяха 1.5620, 1.57 лева. На борсата търсенето на компенсаторни инструменти отново се покачи. Големият обем на сделките обаче се случи на по-ниски ценови нива и поскъпването на компенсаторките се ограничи до средна цена от 28,70% от номинала. Индексът САФИКС премина ключовото ниво от 600 пункта, водено от печалбите на Лукойл Нефтохим. Нивата на бургаската рафинерия достигнаха най-високо равнище от 24,49 лева. Покачване отбелязаха още акциите на Петрол, Благоевград, БТ и Неохим. Нивата на Булгартабак Холдинг обаче поевтиняха, което се дължеше основно на прехвърлянето на по-голям пакет от акциите на компанията. Един от лидерите на паричните преводи, MoneyGram, провери основния си кол-център на българската телекомуникационна компания. Преди това международният кол-център на фирмата беше базиран във Великобритания. Новият кол-център ще започне работа в края на октомври и ще поеме обслужването на паричните преводи от Великобритания, Франция, Германия, Италия, Испания, Швеция и Украйна. За главния си център MoneyGram са избрали България сред 25 страни. Спряхме се на България заради стабилната икономическа и политическа среда. Страната предлага високо квалифицирани кадри, особено в техническата и бизнес сфера. Според Джон Хемси, българската телекомуникационна компания пък има точните технологии и опит. Кол-центърът стартира 60 служители на Телеком. 90% от входящите обаждания ще бъдат поемани в първите 15 секунди. През 2005 година растежът в Германия ще остане слаб, а страната ще наруши пакта за стабилност за четвърта поредна година. Прогнозата е на 6 водещи германски икономически института. Те смятат, че икономическият растеж през тази година ще се повиши до 1,8 на 100. Според институтите през първото 6 месечи е наблюдавано засилване на възстановяването в Германия. 8 европейски авиокомпании са подали в Европейската комисия обща жалба срещу плана за преструктуриране на Алиталия. Според тях планът нарушава някои разпоредби за държавните помощи и застрашава конкуренцията. Подписалите жалбата са Lufthansa, British Airways, испанската Iberia, Austrian Airlines, Finnair, Scandinavian Airlines и Air Portugal. С това се разделяме. Спокойна нощ!